Здравейте, аз съм Джизъм Рад Льюис. Сред нас цари адско спокойствие, предаването е Hotspot. До мен са... Мишо кой? Камбуров. Мишо Шамара? Мишо Шамара. А, имаш ли прякор? Не. Не. Абе, тук нещо... Тук има нещо надраскано, Мишо. Нещо надраскано има. Той е от Перник. Мишо, какво е това надраскано? Тук веднага кажи. Не да ми надраска нещо. Добре, коя песен си избра? Джейсън Дерул, на Джейсън Дерул Breathing. Оле-ле, майчице. Той е малко ненормален, не му обръщи внимание. Добре, си избра тази страхотна песен. Някой искаш ли да поздравиш тази песен? Мене! Ети я ти! Я искам високо да ви чуя. Мене!